Здравейте! Сега ще ви покажа, ако имате поставен Facebook пиксел на уебсайта си, как може да разберете колко хора той е маркирал, т.е. колко човека от Facebook са посетили уебсайта ви. След като вече сте влезли във Facebook Ads Manager и от страничното меню сте избрали Pixels, след това на екрана ви ще се покаже една графика. Това именно е колко човека, това е графиката на посещенията от Facebook към вашия уебсайт на хората, които са маркирани с вашия Facebook пиксел. Тук виждате числото, което е всъщност колко човека са. Така, това, което може да видите още и което ви показва на първо четене Facebook, това са посещенията маркирани през последните 7 дни и през последните 14 дни. Информацията, която показва и която пази Facebook за тези посещения е общо до 180 дни назад. Само, че тези така маркираните хора от преди 14 дни може да видите само когато създавате аудитория, която е базирана на Facebook пиксела. Друга информация, която може да видите, това е, че пиксела е всъщност за събитието, това, че хора са влезли и са видяли вашата страница, т.е. събитието Page View. Може да видите и за кои домейни, ако имате повече от един домейн. Може да видите и кои страници са били посещавани, кои са най-много посещавани. Също така можете да видите и от какви девайси, т.е. от къде, дали от десктоп, дали от мобилни устройства, дали от Android, дали от телефон, дали от таблет, дали от iPad. Това е доста полезна информация, за да знаете кога и как настройвате всъщност изгледите на вашите реклами. Също така е добре по този начин да предвидите дали ще рекламирате към десктоп устройства или към десктоп и мобилни устройства. И така, това е, по този начин вземате големината на аудиторията. Преди да започнете дадена реклама или въобще рекламни активности, е добре да си измерите този трафик, за да може след това да наблюдавате и да отчитате своя ръст.